И така направихме този паралел между държавата Бутан и село Бутан, Врачанско. Мария Статулова, Христо Мутафчиев са тук при мен. Не само заради обзора на седмицата, който правим с алтернативни лица в петък, но и защото вие сте част от лицата, които застанахте зад кампанията на Българския червен кръст за вакцинирането. Вие имахте възможността да видите този репортаж, говоря от село Бутан, да видите и предишния репортаж за държавата Бутан, разликата в вакцинационния процент. Защо стигнахме до тук? Хората да казват, пълни са ни мазите, ракийка имам, всичко е наред, не ме бърка, има ли или няма вакцини, ще се вакцинирам ли или няма да се вакцинирам. Изобщо това сякаш не стои на дневен ред от това, което видяхме в село Бутан. Защо? Има един разказ, с който поздравявам всички. Той се, заглавието му е «За простотията». Това е от една малка книга «Водолей» на Йордан Радичков. Какво да кажа? Простотията стана главно действащо лице при нас, в тази мила родна страна. Освен това, страхът в хората, не знам от какво. Значи, ако имаш месо, си добре. Ако нямаш мазе с консерви, си зле, така ли? А този, който няма мазе и който няма консерви, какво да прави? Този, който живее в блок. Да се разболява ли? Кой живее в блок? И няма мазе. Да, и няма мазе. Да. Той да се разболява ли, да мре ли, да живее ли, какво да прави? А не е ли проблем всъщност от страна да в някаква политическа посока, ако мислим? Че няма хора, които да излязат и да успокоят гражданите за това, че ваксината наистина е безопасна. Защото в социалните мрежи сме заливани, и не само между другото. Има и здравни експерти, които смятат различни неща за ваксината, и по този начин се манипулира под някаква форма мнението на хората и се всява този страх към ваксините. Трябва ли да има и политическа гледна точка? Аз мисля, че трябва да има отговорните личности в тази държава, тези, които управляват държавата, които и да са те, които и да са те. Трябваше много по-рано да излязат и да дадат пример на останалата част от населението. Така мисля аз. Други въпрос е защо не го правят. Ето тук вече е политическия проблем. Ако не го направят, ще изгубя избиратели, ако го направят, ще спечеля врагове. Пак в контекста на предстоящите избори. Страх от това да не изгубят доверие. Да, страх лозе пази, са казали умните хора. Защо обаче вие с какви лични мотиви застанахте с лицата си, с обичата, която сте натрупали през годините от толкова много хора в цяла България, в тази кампания? Що сме пичове? Това е ясно. Това е ясно. Благодаря. Христо обобщи, но наистина от любов към хората. И от това, че аз искам да съм здрава, да прегърна този прекрасен тук жълт бомбон. Да, искам да обичам децата си и те да са здрави. Искам семействата ни да са здрави, приятелите ни, за да живеем нормално. И това е наша отговорност. И това е наша отговорност. Човешка. И тъй като аз виждам, че много хора адски държат на това да са значими. Абе, укротете се, бе, хора. Живеем в малка селска аграрна страна, едно време казваше професор. Няма как да станат по-значими от нас. Няма как да станат по-значими от нас двамата. Да не се напъват. Спокойно идете, вакцинирайте се и просто бъдете усмихнати след това. Разбира се. И радостни. Разбира се. И здрави. Разбира се. Нали? Много е важна отговорността, да, която поемаш ти към себе си, към своя собствен живот и към живота на хората, които обичаш. А не после да викаш, ми избряха и той, и баща ми умря, и майка ми умря, и то стана едно. Защо обаче сме податливи толкова много на пропагандата? Защо сме податливи чисто психологически на фалшивите новини? Някакси интелигентни хора дори се въздържат от това. Айде да си спомним, защо българина винаги е правил грешен избор на изборите? Защо? Мишото е податлив, през цялото време е податлив на външно влияние и на пропаганда, която влиза отвън към него. Защото чете много глупости в мрежата, защото са му купили чисто нов телефон и трябва да прочете всички простотии в мрежата. И защото трябва да си даде и мнението в социалните мрежи като значимост. Тоест, говорим за свръхинформираност, може би до някаква степен, макар и през фалшиви новини. И това го има. Да. Защото ние с Мария сме от поколения, в които не сме живели с такъв телефон. Такава информация. С толкова бълваща информация към нас. Да. Ние сме четели вестниците, които излизаха тогава. Те бяха и книги сме чели. 3-4 вестници. Важното да е. За да се информираме. А не само списания. Да, за да се информираме. Книгите да ги четем, за да се занимаваме с това, с което се занимаваме. С изкуство. Да.
Но пък, и да сме хора. Да, но пък тези вестници, които са били тогава актуални, са били 3 или 4 вестника, не пишеха за нищо друго, освен за партията. И ти просто прескачаш тези редове и не ги четеш. И новините в Бутан. Изненадани ли сте, че политици излизат, водят протести за отпадане на мерките, за съмнения по отношение на ваксината? Не съм изненадан. Не съм изненадан, защото точно това е популизма всъщност. Да настъпиш хората по омазола и да им кажеш, аз съм човека, който ще ви каже как стават тези неща. Да, ама тук става въпрос за човешко здраве. Аз по-скоро съм изненадана от това смелостта да говориш, да пропагандираш своята теза. Проблема е, че не им пука, обаче ти не си здравен експерт, да си политик. Проблема е, че не им пука, че лъжат. До такава степен са изградили в себе си това лесно лъжеговорене. И то вече се е превърнало в тяхна втора природа, че въобще не си дават никому мнение, никому съзнание. Нарича се араламбене. Араламбене, да. Дрънкане, а не говорене. Защото в говоренето трябва да има смисъл. И факти и аргументи. Точно така. За да убедиш някого. Има и нещо много по-страшно. Съвременното поколение в цял свят унищожава авторитетите, което е пагубно. Да. Той не признава личностите и не признава авторитетите като личности. И като убиваш авторитетите, ти вече нямаш реална база за сравнение с актуални хора, които имат наистина истинска информация и тя е поднесена интелигентно. И затова слушаш тези двете от Бутан, дето хладилника като им е пълен, всичко е наред. И он е дед му залепва на стотинката. Ако аз сега си взема си една вилица и си сложа на челото... Колеги, дайте една вилица бързо. Дайте една лъжица, моля. Може и лъжица. Дайте, ще ви демонстрирам. Да. Това не е обаче от ваксината, както и нямам трета глава пораснала тук от ваксината. Добре, ако погледнем сериозно на нещата, вие кога взехте вашия личен избор да се вакцинирате и да погледнете абсолютно с отворени очи към науката и към това, което се предлага от науката? Ами вижте сега, аз не мога да понасям напоследък това, че вие нарушавате личното ми пространство. Извинявайте. Моля. Това, че личен избор, че кога ми дойде на ума, аз да не съм идиот. Значи, има едно нещо от преди 120 години, наречено вакцинация. Тогава всички са се вакцинирали. В България става дума, не в Бутан. Абсолютно в България, да. Да. И сме били на първо място в света. Днес всеки решава, че той е някакъв изключителен индивид, който трябва специално да мисли. Ама чакай малко, мисленето не е за всеки. Да, мисленето е трудна работа и не всеки го умее. А пък да дрънкаш и да мрънкаш, всеки може. Но в мига, в който се съобщи за това, че трябва да се вакцинираме, естествено, че се вакцинирахме. Да, отидох там, питах в кой театър може, защото аз съм извън театъра. Да. И където можа, това беше към Народния театър, секундално отидох и се вакцинирах. И никакъв проблем. И вакцинирах и деца, семейство и така. Трябва ли според вас да има някакъв дори лек задължителен елемент в това нещо, без наистина да поддържам тази теза? Питам като журналист, защото това много се обсъжда. Че зеления сертификат ни принуждава, че било принуда да се вакцинираме, че медицинските кадри, хората, които работят в социалната сфера, също трябва да са вакцинирани, защото работят с рискови групи. Трябва да има някакъв задължителен наистина елемент, като има във Франция. Всички например трябва да се вакцинират, след като нямаш ум сам да прецениш и там непрекъснато се бориш с това да си свободен. Аз не знам какво значи да си свободен. Значи да не изпълняваш нищо. Що в Германия, като кажат на 10 метра трябва да се разхождаш в парка, никой не се разхожда на 7 метра. Виж, аз сега съм със зелен сертификат и съм свободен. И аз. И съм свободен. Да. И какво да кажа? Хората по някакъв начин много се разпиляха в това да бъдат умни. И да тълкуват всичко. И да тълкуват. Да, не дейте бе. Бъдете хора и просто се вакцинирайте. И както ти преди малко повтори това хубаво изречение, бъдете отговорни. Какво повече от това? И мисли за това да си жив, здрав и нормален. А не да върви някакъв сутринта луд човек с куче и му крещи. Никого не познаваш. Да. И кучето си беха напред, как да разбере. То не знае нашия език. То не познава. То не познава, да. До това ли да се докараме? Както казвам в постановката на Стефан Цанев, духът на поета, Стамболов казва там, задължително, доброволно, по своя воля. Да,
Очи хубаво. Задължително, доброволно, по своя воля. Да. Искам да излезем от темата за ваксините, защото сте хора с наистина широк поглед и над живота, над обичта, над комуникацията с хората, на изпращането на послания към зрителя, било то в театъра или през екрана от киното. Гостува ми епископ Тихон, който попитах, пандемията промени ли ни под някаква форма? Дали станахме в началото поне с една идея по-добри или след това още по-силно се капсулирахме един в друг? И той даде пример с конете, впрегнати в каруца, на които са им слагали капаци, да, за да не виждат встрани, да не се плашат. Точно. Да. И да стават неконтролируеми в своя си страх. Капаци, такива ли станахме всъщност в момента? От страх не гледаме другия, не влизаме в другата тревога. Смятаме, че това е по-скоро лъжа, защото не ни е стигнало, не е влязло в нашето семейство. Не сме изгубили близък човек от COVID-19 и сме по-склонни някакси да си затваряме очите за реалната картина. Ами не знам, сигурно има и такива хора, потънали в себе си и некомуникативни, но действително една изолация от това, с което сме свикнали, особено ние, с толкова много хора, приятели, заедно, непрекъснато, изведнъж отначало започнахме с телефонната любов, нали, дори с децата си. След това бяхме Ромео и Жулията, през балкона разговаряхме. Да. След това започнахме внимателно да пускаме по един-двама души вкъщи, сега по 4-5 си позволяваме и така нататък. Но аз не виждам нищо лошо в това да спазваш някакви правила. Стига да искаш да ги спазваш и те да са в името на доброто. Но изолацията действа лошо. Има да, и нещо друго. Хората се притесняват като че ли да общуват. Или посяга ръка и я дърпа. Или искам да те прегърна и предпочитам... Да. Но и това ще се преодолее, естествено. Но ето, ние с теб се прегърнахме. Да, разбира се, защото сме вакцинирани два пъти. И сме, да, и сме свободни. И чакаме те. И сме свободни. На финала, за хората, няколко думи. Защо да се вакцинират? Част от тази кампания на Българския червен. Не го казахме вече. Аз не искам никого да карам на сила да се вакцинира. Не е мое право това да го правя. Но смятам, че наистина човек трябва да погледне малко по-спокойно на обстановката, без истерия, защото истерията май е малко, да, в повече, отколкото ужаса от ковида. Без истерия, да погледнем малко по-спокойно на обстановката, да се огледаме, да видим наистина хората, до които се събуждаме сутрин, хората, с които си лягаме вечер. И ако искаме да продължим да се събуждаме с същите тези хора и да си лягаме с тези хора и да се забавляваме с тези хора и да можем да седнем на маса и си кажем нещо мило и хубаво, тези хора трябва да са живи. За да са живи, ти трябва да поемеш някаква отговорност. Отговорността е, направи всичко възможно да се вакцинираш. Не ти казвам задължително, направи всичко възможно да го направиш, за да може човека до теб да се събужда всяка сутрин. Да. Много хубав финал. Много ви благодаря. Беше много-много приятна среща. Ами, да. Както казахме в една пиеса, кажи добър ден на човека. Няма да ти падне реномето. Вакцинирайте се. Нищо лошо. Не изникват тук животни по главата ти. Дето вика Христо, нямаме трета глава. Ето, доказателство сме двамата, да, в жълто. Нека да се вакцинират хората, за да живеят спокойно, да обичат спокойно и да спят спокойно. Благодаря ви много. Благодаря ви. Мария Статулова, Христо Мутафчиев в ефира.